Advisor. Добре, не знам, бе, братле, накъде си тръгнал, искаш и моето чале. Боли ме със сперма това дете, иска тя с цигани да се бе. Дете и там с цигани въртиш, и после ти влизаш и ще въртиш. Бе, тук че смъртиш, капиш, бей се и скъпиш. Накрая ще бем устата и ще те спрели термостата. Пак като те гледам и ще чукам в устата. Докато искаш ли това онова, да, брате, ми как така? Правим ти епи за тебе и деца, за да може после да ви чукам, да. Вие не знаете, че аз съм отманал и ще ви ебем устата, всичко съм ви дал. На близалката и в устата съм подал, и като те гледам искаш ти от мене бал. Ах, бал, на тебе аз съм ти крал, и битове съм си крал, и нафта даже съм крал, и всичко аз съм си крал, и всичко аз съм си крал.